аз не съм типичният животновът, може би. Защото аз първо започнах да купувам земи. Имах спечелени пари. И почнах да купувам земи. Няколко години купувах земи и бях обикновен субсидар. Почиствах ги с шредер или ги косях. И им вземах субсидията. Даже и общински не имах в началото. Защото животновете бяха хвърли кърпата, не четат, не се интересуват. И взимах и общински, и мои, и си взимах доволно субсидийка. И бях доволен субсидар. Обаче после се почнаха да се променят правилата, трябваше да взимат животни. А пък аз съм потомствен животновът. Цялата ми фамилия са животновъди, ветеринари. И ме харесва да съм навън, та реших да опитам. И от субсидар да стана животновът. Първо като субсидар разполагах с необятни площи, ливади и пасища и сено, безброй. И дъщеря ми ме запали с коне, макар че на кон. И с кон започнах, с едно конче да видя какво е, то се оказа невероятно лесно и просто и приятно да занимаваш с коне. После взех чистокръвни от изкуствено осеменяване от приятел, от който съм сигурен, че няма да ме излъжи. Абърдийни и бик с месодайно по сертификат взех, за да изчистя, за да започна да изчиствам породата. И повече от 25-30 животни няма да ги правя. И борбата ми е такова занимание да стане устойчиво и икономически ефективно, както е ефективно в Ирландия, в Швейцария. Като потомствен на животновът, аз знам, че кравите са на затворено, хранят се всеки ден огромни количества и огромни количества лайна се изкарват всеки ден. Аз това знаех, че е говедовътството. Докато не видях, че Павлин Антонов от Петрохан във Фейсбук там ми излезе, че гледа по някакъв, е по такъв начин. И то горе в планината. 6 месеца на паша, без никакво хранение и чистене. Ходих в Румъния, Карпатия, Мит, най-голямата на Балканския полуостров ферма за Абърдин Ангас. Сега се интересувам от проекти с колеги други, които гледат на местно ниво. И почнах да следа и в YouTube, почнах да ми предлага такива материали. И много неща научих от там. Ето това съхранение на балите. Аз до миналата година още не бях сигурен, че могат да оставят балите с едно така и ще стават заядени. Да, в най-лошия случай 10% от балата са губи, но 10% нищо не е. От 20 лева, колкото ми стъпва балата на себестойност, 2 лева ще загубя. Като си го приел то с риск, не боли. Аз, за да я натваря, да я докарам, 5 лева ще ми е само отварянето. После разтварване, после зимата па трябва да я връщам, тя ми за двойно по-скъпа. Аз се оказа, че може да се стоят на ливадата и само да места въжето. Всеки той го научих от американците и от канадци гледат по този начин. Балите ги оставят по ливадата и само месят въжето и в зависимост колко са кравите и делят там колко бали. И така се тури цялата ливада. То от тях го видях това. Сега кандидатствах Америка за България. Правят страхотни програми за финансиране, просто не мога да им се накефя. Учат как да гледаме месодайно по-американски. И тия 25 000 субсидията ги взимам средно на година. От земите, 22-3 от земи и 2 000 от кравите, са ми 25 000 на година. Две години 50 000. Като ги разделя на всеки ден, защото всеки ден съм зает с тия животни, се получава 68 000 на ден. В тия 68 000 на ден, една бала сено, да я добия и да им я даде някой да я ездат. Айде 20 лева съм я добил, ама за да влезе при тях да я ездат, още трябва плати на някой да дойде да търклуни. А не мога да намеря такъв. И да го направя отговорно и на време, и за парите, които мога да си позволям да платя, го правя аз. Ами тя стъпва на 30 лева нагоре. Отделно сега зимата има по кило 2 зоб. Ма 2 кила да ги сложим са едно левче на 30 животни, 30 лева. Тия 68 лева на ден, само за това, което изяжда добитъка, не стигат. Което изяжда. Пак някой се грижи, някой го прави, някой се занимава с тях. И зато и все повече хора се отказват. Сега Америка за България пък имат пак една прекрасна инициатива. 25 000 дават на земеделци в северна България, на север от Балкана. И там кандидатствах. Да, програмата е съвременно каубойско приключение. С тия кравки мисля да организирам на желаящи приключения. Как ги караме, как ги фащаме с въже, защото са дивачки.
А по някой път се налага да ги успокояваме с духалка. За хората, които биха се захванали с това, най-важното да им е кеф, да им е приятно да са навън, да ги духа вятъра, да чуват птички, да усещат аромата на тревата или снежинките ги брулят в лицето. Той, ако им е приятно, или дъжда, да ги вали в абсолютна тишина. Ако им харесва това, да се захващат с пасищно животновътство. И при сегашния начин на подпомагане да имат няколко десетки декара на животно паша. Без паша няма смисъл. Това занимание може и като хобби да се разхождат и без животно. Thank you.